смесила съм ти питка. Кокошки съм напълнила, сине. И това е винцето. Да идеш, мамо, да зарезваш и да почерпиш всичките лозари, майко. Айде да сте живи и здрави. Те ти, мамо, турбата. Айде, мамо, да си лики здрав, да има грозге. Да има здраве. Всичко да има, мамо. Айде, лек път, сине. Мерси. Айде. А така поле и да се ражда. Постоянно се ражда. Дай Боже да прилива през вратите. Руйно вино да тече.